Здравейте, братя българи! Правя днешното изявление във връзка с случващите се неща в село Шарково. Очаквам видеото на живо да започне, за да мога да направя това изявление, което искам да направя. В случая наблюдаваме за пореден път, че народните вълнения във формата на протести и народни събирания, че няма да дадат необходимия резултат, защото, както виждате, въпреки огромния шум, който беше вдигнат във връзка с умъртвяването на здравите животни, с някаква бутафорна под някаква бутафорна причина, че е имало разпространена чума, каквато така или иначе не е констатирана никъде до сега. Тези животни бяха умъртвени, като целта на това занятие се различава доста от това, което беше изложено от официалните власти и това рисунката, която се опитва да обрисува официалната пропаганда на ГЕРБ. Целта на това занятие е да бъде обезлюдена странджа и по този начин да бъде обезкървена люлката на българщината, която дори и по времето на турското робство е била люлка на юнаци, е давала, раждала и продължава да ражда истински българи, хайдути, които са се борили за свободата на България. Целта на нашето правителство е в момента да откраднат 1 милиарди, които се обещават от Европейския съюз за заселването на стотици хиляди мигранти в България. За целта е определено точно тази люлка на българщината, странджа, която се намира в близост до турската граница, което е доста опасно за националната сигурност на България, тъй като граничните райони, точно именно с враждебната за нас Република Турция, ще бъдат населени с хора, които ни мразят на религиозна и на етническа основа. Тези хора в една бъдещ конфликт със сигурност ще бъдат използвани срещу България. Както виждате, нашите власти са готови с всички средства и по всички начини да осъществят пъкления си план за заселването на земята на Левски и Ботев с ислямисти. Станахме свидетели на една грозна случка преди няколко дни, когато беше арестувана една жена в село Шарково, само защото е искала да упражни правата си. Впоследствие казионните медии се опитаха да я представят като каква ли не. Разбира се, всеки, който е неудобен на властимащите, ще бъде представен по този начин. Още по-грозното беше, че лицата, гражданите, които уж бяха там, за да спрат властимащите да изпълнят плана си по умъртвяването на животните на баба Дора и на останалите живящи там и припитаващи се с животновътство хора в село Болярово също. В момента се извършва убийства на животни, доколкото знам, вече дори е към своя край този пъклен план. Грозното в цялата ситуация е, че тези хора бяха там уж да спират тези полицаи да извършат това грозно деяние. А ние видяхме, че една жена, която се опита сама да го направи това нещо, да влезе в селото с документ,
беше арестувана и бяха и поставени белезници отзад зад гърба, като на най-големия престъпник, а протестиращите граждани, които би трябвало да бъдат там, за да я защитят, не направиха абсолютно нищо да спрат тази грозно, това нещо, което се случи пред очите им. За мен лично не натоварвам никой със собственото си мнение, че тези хора не са достатъчно мъже, за да защитят една жена. Почнаха в последствие една група от Бургас, която ходеше там, за да си прави пиара, защото аз не съм видял от тях те да направят нещо истинско, освен да се разходят, да се наядат, да се напият и да се приберат после, да се направят по един-два клипа, един-два лайфа, с които да се саморекламират. Но когато дойде време за действие и когато те трябваше да покажат мъжка сила и воля и смелост, те не можаха да го направят. Това нещо, това е доста показателно за това, че обединението в България все още не е настъпило. Тези хора, вместо да застанат на страната на човек, който показа, че има същите идеи и цели като тях, независимо какъв е, независимо какво е миналото, аз не мога да говоря за миналото на въпросната жена, тъй като аз не съм запознат с него, не вярвам на казионните медии, защото същите тези казионни медии доста време и продължават да клеветят спрямо мен, че какъв ли не съм бил аз, едва ли не престъпник, мутра, всякакъв. Но аз не познавам нито един престъпник или мутра, който да тръгне срещу властта и да се самоубие по този начин, защото всеки, който извършва някаква престъпна дейност или неморална дейност, се опитва да избягва публичността, защото публичността винаги е способна да му навлече неприятности, а в случая и да му навлече и врагове от властимащи, които могат да го смачкат. Затова аз не вярвам на казионните медии, които се опитват да очернят всяко действие, което е в полза на България. Почита коментар от един господин, който явно вече се е преквалифицирал в трол. Ами господин... Това му е истинското име първо. Първо, ако искаш нещо да ми кажеш, можеш да ми го кажеш в очите. Многократно съм таканил да дойдеш в Бургас да ми го кажеш каквото искаш в очите. И съответно да обещаеш, че после няма да пускаш жалби. Второ, аз съм прострелян 8 пъти с куршуми, с бойни патрони, 9 по 17, от двама убийци, които ме причакаха пред дома ми. Аз все още не съм възстановен, затова не съм отишъл. Доказал съм многократно, че аз ходя на местата не като теб да спирам народа, а за да го подкрепям. И не като теб, за да правя реклама на господин Бойко Борисов. Никога не съм казвал, че Бойко Борисов е машкар като теб, защото видях коментар на въпросния господин, който моля всички казионни медии и нормални граждани никога повече да не ме слагат под топ знаменател с въпросния индивид, който не знам как е попаднал под прожектора на екраните, но със сигурност това не е неговото призвание, защото той няма достатъчно количество чест, доблест, смелост, машкарство, нито идеи и идеали. Ние сме доказали, че се борим за нашите идеали и ще продължаваме да се борим. В случая, за да си продължа мисълта, защото направих това лирическо отклонение, защото господина беше ме попитал защо не съм там, защото
Господине, аз съм прострелян 8 пъти преди 20 дена, с бойни патрони 9 по 17 и е цяло чудо, че съм жив и на крака. Разбира се, твоите приятели, Бойко Борисов и те, които ти наричаш, че са машкари, те силно са много ядосани от този факт, че 20 дена, след 20 дена след като направиха опит да бъда убит, аз съм на крака и продължавам да боря борбата срещу поробителите, които се опитаха да ме убият. За приключвам лирическото си отклонение във връзка с господин Трола, който коментира по-горе. И който не е абсолютно никакъв патриот и който, ако всеки не е разбрал, беше проект, който целта на който беше да дискредитира националистическата кауза чрез неговото комплексарство, глупост, тъпотия, страхливост, подвластност, подчиненост и какво ли още не. Ние националистите не сме такива като въпросния индивид и затова моля повече никой да не слага името ми в контекста на въпросния индивид, който да си ходи в Big Brother и да си прави каквото си иска. Но аз не съм шоумен, аз смятам да се боря за нашите деца и за бъдещето на България, за да може България да прибъде и да се превърне в страна, която да е рай за своите деца. В тази връзка искам да кажа, че българите, които бяха на място и не направиха нищо, за да освободят момичето, което беше арестувано в народна носия, трябва да поръсят главата си с пепел и да млъкнат, а не да се пробва, защото видях от същите тези лица, които бяха на протеста в село Шарково, уж да помагат на баба Дора, но когато видяха заповедта от правителството, че тези животни ще бъдат умъртвени, те се оттеглиха. И тези лица не направиха абсолютно нищо. Най-малкото, поради от мъжка чест и достоинство, не трябваше да оставят една жена да бъде най-големият мъж сред тях. Милена Миланова. Отговаря ми, че съм прострелян 8 пъти с бойни патрони 9 по 17 преди 20 дена и все още не съм възстановен, така че няма как да отида в момента в Болярово и да водя борбата сам. При положение, че съм изпратил достатъчно количество хора, които ако бяха на мястото, когато арестуваха въпросната жена, щяха да се намесят. А нямаше да бъдат страхливци като въпросните, като другите присъстващи на мястото, които дори чух изявления от някой, който снимаше, че дори по-спокойно успокояваха другите жени, мъжете успокояваха жените. Представяте ли си, вместо мъжете да защитават жените? За мен това не са никакви мъже. Но както и да е, няма да натъртвам на това. Но за мен е много грозно, че те се обърнаха срещу нея, вместо да я защитят. Почнаха да плюят по нея, почнаха да пишат постове срещу нея, си кажеш, че делят милиони. Това е една обща борба, тази борба е за децата ни, тази борба е за бъдещето на България, не е за абсолютно никой, никой няма право да си прави реклама с нея. Всеки трябва да бъде, всеки който се е включил в тази кауза, трябва да бъде да получи защита и подкрепа от останалите, които са участвали в тази кауза, а не да нападат тези, които са проявили по-голяма смелост и може да се каже, че са ги поставили в малкотия си джоб. Защото тези хора, които хориха всеки ден там, след като им показаха заповедта, че ще бъдат избити животните, те се отдръпнаха. И една единствена жена тръгна да воюва и беше арестувана и те не направиха нищо. Най-малкото, което трябваше да направят, беше да се опитат да се намесят, да направят така, че да бъдат арестувани и те, а не да оставят една жена да бъде най-големия мъж сред тях. Камо ли по-после да почнат да пишат срещу нея? Казионните медии, за тях ние знаем, те че ще пишат, ние няма да им вярваме. Но когато самите протестиращи се обърнат срещу хората, които протестират с тях и покажат по-голямо мъжество от тях,
Тогава това е грозно. Тогава говорим за не обединение, а за завист между самите протестиращи. Хора, разберете едно нещо. Ние това нещо го правим за България. Никой не е повече от никой от нас. Всеки трябва да защитава всеки. Аз съм присъствал на протести и съм виждал как хората защитават един друг. И как, когато полицията тръгне да арестува някой незаконно, всички се намесват, издърпват го. Най-малкото правят така, че да бъдат арестувани и те. Защото, както много пъти съм казал, че пръчка по пръчка могат да ни чупят лесно, но когато сме един сноп здрав, тогава ще им е много трудно да ни чупят. Ако в момента те бяха се намесили и бяха арестувани не само жената, ами бяха арестували и другите, които бяха там, тогава щяхме да покажем единство и щяхме да имаме много по-силни позиции в тази идеология. В тази идея и в това начинание. Но ние отново показахме разединение, което е доста не е лицеприятно за хората, които години наред се борят с статуквото. Но сега да обърна внимание на следващите ни стъпки. Следващите стъпки, които ще бъдат предприети от тук нататък, не са протести. Това е гражданско неподчинение. Тази борба е измислена от Махатма Ганди и е абсолютно ефективна, защото благодарение на тази борба Индия придобива своята независимост от английските колонизатори. А ние всъщност сме отново под същото положение, в което е била Индия преди 1948 година. Сме под колониална зависимост, именно от почти същите колонизатори, Съединените щати и Великобритания. Затова ние поемаме път на мирна борба с гражданско неподчинение. Следващите стъпки, които ще бъдат предприети, които ще бъдат обявени на страницата ни, ще бъде координирано гражданско неподчинение и парализиране на транспорта в страната. Ще обявим един ден, който ще бъде обявен предварително, и кой в информацията ще бъде разпространявана от уста на уста, тъй като в социалните мрежи няма да имаме тази възможност, тъй като веднага ще бъдат блокирани такива видеота с призиви за гражданско неподчинение. Така че ние чрез нашите координатори в всички областни градове ще се опитаме да направим това, което смятаме, че ще има ефект. А това е блокиране на основните летища в София, в Варна, в Бургас и в Пловдив. Блокиране на входа и на входовите и подходите и изходите към пристанище Варна и Бургас, както и блокиране на автомагистрала Тракия по време на летния сезон. Тези неща ние ще се хванем за ръце и ще легнем на пътищата. Надявам се да бъдем много, за да не можем да бъдем изместени и да бъдем пробити от жандармерията, която няма да пести никакви средства, тъй като те са едни българомразци. Те са едни хора, които утре ще си измият ръцете, че такава заповед са получили. Те са готови да убият собствените си деца. Те са готови да продадат собствените си семейства, ако получат такава заповед от техните началници. Така че не искам повече да слушам оправдания от рода на полицаите изпълнявали заповеди, полицаите изпълнявали закона. Полицаите не изпълняват закона. Полицаите изпълняват заповеди от хора, които извършват геноцид над българския народ и те съзнателно го правят. Затова, когато един ден имаме достатъчно позиции, ние ще приемем закон за съдене на виновниците за геноцина, упражнен над българския народ от 1989 година. Така че такъв закон е имало и след първата национална катастрофа, и след втората национална катастрофа. Затова такъв закон ще бъде приет, ако един ден ние имаме тази възможност да влияем върху процесите.
Този закон ще бъде прият заедно с закон за лустрация на всички участвали в управленията на България от 1989 година до сега, както и всички агенти на Държавна сигурност и висши кадри на Българската комунистическа партия. Нашата цел е те да бъдат извадени от обществения живот на България, тъй като те превзеха този обществен на този обществен живот след 1989 година, като организирано и направлявано те ограбиха предприятията с техни фирми на мутри под тяхно направляване и под тяхна организация. Ограбиха предприятията, като с тези фирми на входа и изхода на държавните предприятия, източваха предприятията, цялата им печалба. После те ги обявиха за фалиращи, за губещи и ги продадоха за по един лев. Иван Костов ги продаде за по един лев на техни хора. Но тези между тях разлика няма. Те са едни и същи. Дали ще са БСП, СДС, БКП, защото те всички са БКП, ГЕРБ са най-големите комунисти. В ГЕРБ са концентрирани най-твърдите комунисти, затова и възрастните хора ги разпознават като наследници на БКП. Българска социалистическа партия също са съставена от комунисти. ДПС, Ахмед Доган е агент на Държавна сигурност. ВМРО, комунистическото ВМРО, което носи това красиво име, но не отговаря на това име, неговия председател Красимир Качанов е агент Иван в 6-то главно управление на Държавна сигурност по политическата диверсия. Именно тези, които са донасяли хората, че са искали да пътуват в чужбина, че са разказвали вицови срещу властта, именно този човек днес е председател на ВМРО. А всъщност, благодарение на комунистическата партия и БКП, днес македонците, българите в Македония, защото няма македонска нация, аз не вярвам да има македонска нация, тези българите в Македония не искат да чуят, че са българи, защото те са умишлено са били продукт на пропаганда, на умишлена и насилствена македонизация, измислен е езика и това е именно направено по план на Коминтерна от Сталин с участието на Георги Димитров, Тито и Трайчо Костов. Така че Българската комунистическа партия и комунизма е отговорен за това, че българите в Македония днес не искат да се наричат българи и наричат нас хуни, защото те насилствено са ги македонизирали, измислили са им език и са ги принуждавали да учат измислен македонски език, който е продукт на български диалект. Измислена им е история и им е проповядвано над 70 години, че са отделна нация, с отделна история и различна от България. Така че не знам как въпросният индивид, който е бил агент на Държавна сигурност, на Българската комунистическа партия, на партийната сигурност, на Българската комунистическа партия, които измислиха македонската нация и биеха до смърт българите в Пиренска Македония, в Благоевградско, за да си пишат в личните си карти македонци, а не българи, защото това нещо е ставало и в момента се прикрива и е извършено от Българската комунистическа партия по времето на Георги Димитров и Трайчо Костов. Въпросният индивид Каракачанов, който е бил агент на тази държавна сигурност, на партийната сигурност, днес е председател на ВМРО. Представете си за какво ВМРО става въпрос. В НФСБ, другата част от така наречените патриоти, техният председател Валери Симеонов е син на Балевски, на академик Балевски, че той е син на академик Балевски, който е Живков министър, един от най-приближените научни сътрудници на Тодор Живков, който също е член на пленума на Народното събрание. Тогава е имал пленум на Народното събрание,
по времето на, на комунизма. Той е сменил името си и в момента се нарича Валери Симеонов, а всъщност неговото бащино име от неговия баща е Балевски. Така че ние не можем да правим разлика между нито една от партиите, защото всички са рожби на Българската комунистическа партия. Но не само от партиите. Те превзеха всички области на обществения живот. Синдикатите, КТ Подкрепа, КНСБ, Тренчев. Това са агенти на държавна сигурност. Как ние можем да очакваме те да запазят правата на работниците в България, да има истински синдикални организации, при положение, че те са командвани и направлявани и назначени от Българската комунистическа партия. Те превзеха всички области на обществения живот, чак до културата и спорта. Дори престъпниците в България не са истински престъпници, тъй като те са назначени от държавна сигурност. Няма в България, няма истински престъпници, свободни ездачи. В България всички са назначени. Назначени са банкерите, бизнесмените, всички са назначени от Българската комунистическа партия. С червените куфарчета, с предоставянето на безлихвени и небезлихвени, необезпечени заеми, които превърнаха най-близките и най-сигурните хора до Българската комунистическа партия в милионери за един ден, превърнаха бедните спортисти в мутри, превърнаха агентите и кадрите на БКП, както и техните наследници, в бизнесмени, в милионери, в капиталисти. И тези хора в момента ни управляват. Управляват ни и командват живота ни, както и смъртта ни. Затова, братя българи, не се делете повече по политическа идеология, по разбирания, защото всички сме българи. На първо място всички сме българи. Не се отъждествявайте с партиите на статуквото, защото нито една от тях не отговаря на идеологията, която уж изповядва. Те всички са БКП и Държавна сигурност. Нито патриотите са патриоти, нито социалистите са социалисти, нито демократите са демократи, нито десноцентристи са десноцентристи. Всички са наследници и рожби на Българската комунистическа партия и на Държавна сигурност. Затова нищо не се променя в държавата ни, защото те командват и управляват цялата държава. Включително и четвъртата власт, медиите. Медиите, ако се вгледате в собствеността на основните национални медии, ще разберете, че никога няма да получите обективна информация за случващото се в България, защото тези медии са собственост на политиците, които ни ограбват, на хората, които са отговорни за геноцида на българския народ. Хората, които изгониха 3 милиона българи да търсят щастието си извън България, но те вина нямат тези българи, защото те са по-голяма част от тях, са по-големи патриоти и от българите, които живеят в България и нямат никаква възможност да се върнат в България, защото аз съм разговарял с много хора българи в чужбина и всички казват едно. Ние милеем за България, ние обичаме България, ние искаме да се върнем в България. Но ако се върнем в България, ние всеки месец изпращаме пари за нашите роднини в България и ние реално ги издържаме чрез работата си в чужбина. Ако ние се върнем в България, ние тогава ще трябва да гладуваме всички заедно. И са напълно прави. Докато, а това е направено умишлено от нашите тирани, за да могат да изгонят интелигенцията и да управляват лесно тази хомогенна маса, която ще остане. А както знаете, една нация без интелигенцията си е като човек с отрязана глава. Той само може да пърха и да мята ръце и крака, но не може да се организира и да действа координирано и целенасочено. Точно за това е целта на българските власти, да доизгонят интелигенцията, а в момента се опитват да обезлюдят една изконна част на България, люлка на българщината и именно Странджа. Моят род също е от Странджа, моят прапрадядо
е може би най-големият революционер по време на революционните движения през 19 век в Странджа. Той е основал първото българско училище в Бургас. Първа дал е къщата си, собствената си къща, за да бъде построена първия български храм в Бургас, в който да се проповядва българската екзархия, защото той е най-големият борец за за независимост на българската екзархия. Впоследствие е бил отровен от градските владици. Многократно е бил арестуван и фърлен в конаци. Бил е воден до бесилото, но с течение на обстоятелствата не е бил обесен, защото турците тогава са се възползвали от борбата между българските и гръцките попове. И по този начин са опитвали да държат така българите в подчинение. Но моят дядо после е продължил борбата си за по революционен път, затваряне в Айтос, в Конака многократно. Но това е друг въпрос. Исках да кажа, че аз генетичност няма да допусна, имам заложено да не допусна в люлката на българщината Странджа да бъдат заселени мигранти и да бъде убит поминъка на местните българи патриоти, които са православни християни и които няма да допуснат това, което се опитват в момента да направят нашите тирани. Затова, българи, не се делете повече по политически възгледи. Не дейте да се биете и да се карате заради политически партии, защото политическите партии не изповядват идеологиите, които те самите са прокламирали. Защото те са фалшиви. Те са подставени лица на Българската комунистическа партия и на Държавна сигурност. Всички партии в България, на статуквото, всички партии, които са участвали от 89-та година до ден днешен в управлението, са под пълен контрол на Държавна сигурност. Всеки, който не е под контрола на Държавна сигурност, се задействат веднага техните бухалки, медиите, за да го очернят. Последствие, ако това не се получи по този начин, задействат техните си подлоги от прокуратура, полиция, да с фалшиви обвинения, арести. А както виждате, когато не стане и по този начин, се минават към план за физическата ликвидация, както направиха опит да бъде убит преди 20 дена. По спредните две лета, 2016 година изкарах под домашен арест заради пазенето на границата. 2017 година изкарах в ареста в Пловдив, защото беше направена една постановка от казионните медии, от представител на казионните медии с участието на властта, защото бях част от организаторите на огромния протест в Асеновград и тази огромна народна енергия просто трябваше да бъде убита по някакъв начин и те използваха да бъда дискредитиран и както всички знаете, всички неща, които бяха тиражирани, са лъжи. Защото всички видяха целият клип, цялото видео на случилото се в Асеновград, което се вижда от близък каданс, как съм ударен безпричинно от оператор на BTV. Последствие това нещо беше използвано, за да бъда арестуван. След като 2 години подред с арести не успяха и това лято вече се опитаха да ме убият. Но въпреки това, аз продължавам борбата. Това е знака на нашата организация, Европейски щит. Тя обединява патриотичните организации в почти цяла Европа. Вече имаме членове към нашата организация. Разбира се, господин Кьосеф НАП са част от държавната администрация и са под пълен контрол на властимащите и на българската властимащите пък са под пълен контрол на Държавна сигурност и на Българската комунистическа партия. Тоест тя Българската комунистическа партия и Държавна сигурност формално не съществуват, формално са разпуснати, но реално дърпат конците на всичко в България. От политика до чак до културата и спорта, през медии, през държавна администрация, общински власти, и какво ли, синдикални организации, неправителствени организации, по-голямата част от тях са под пълен контрол на Държавна сигурност и БКП. Хората, които не са под контрол, виждате какво им се случва. Биват очернени, започват се злостни медийни кампании срещу тях,
започват се арести, фалшиви обвинения, опити за физическа ликвидация и какво ли още не. Но, казах ви, следващите наши стъпки са парализирането на транспорта в България. Парализирането на транспорта ще стане, ако ние успеем да затворим подходите и изходите към двете най-големи пристанища в България, Бургаското, Варненското, трите най-големи, четирите най-големи летища в България, София, Пловдив, Варна и Бургас, както и автомагистрала Тракия по време на летния сезон. Тези неща са единствените, които могат да накарат властимащите да поемат път към отстъпление от плановите си. Защото това нещо истински вече ще ги застраши, защото ако ние блокираме транспорта в страната, това означава да се парализира целият бизнес, а не само транспорта, целият износ, целият внос, да се спрат производства на предприятия, които ние се извиняваме, че ще трябва да спрем производствата за определено на предприятията, тъй като те няма да имат няма да получават суровини, нито ще могат да изнасят продукцията си, особено по основните артерии, нито през пристанищата, но това е за тяхно добро. Защото те много добре знаят колко процента си плащат за всеки месец на властимащите, за да ги оставят да работят спокойно. Иначе започват да бъдат притеснявани, започват да бъдат рекетирани, идват им на проверки, пишат са неоснователно наказателни постановления в огромни суми, а в същото време тези, които източват държавната хазна, като не плащат данъци, укриват продажби, на тях никой не им идва на проверка, тъй като те си плащат основно огромните вериги като Била, Лидъл, Лукойл и още много, не мога да ги изброя всичките в момента. Те всичките не са видяли една проверка, откакто са започнали работата си в България. А те укриват милиони. Те укриват милиони данъци, но за сметка на това те си плащат директно в партийните каси, като тези пари се използват за предизборните кампании на тези, които ни мачкат. Затова и бизнесът има полза от нашите действия, тъй като ние смятаме да създадем конкурентна среда, свободна пазарна икономика, свободни безмитни зони по примера на Дубай и Хонг-Конг. Такава безмитна зона трябваше да бъде направена в Бургас и във Варна още през 1991 година. Моят баща Константин Низамов, който е виден синдикалист, е изготвил план за свободна безмитна зона в Бургас, която е по примера на Дубай и на Шанхай, Хонг-Конг. Но тя не е одобрена. И в момента има една малка безмитна зоничка, която реално е управлявана от мутрите. Тя е дадена на концесия и реално никой бизнеса няма полза от тази свободна безмитна зона. Ние смятаме да направим Бургас и Варна абсолютно свободни безмитни зони, като по този начин да се съживи търговията и да се съживи транспорта през тези пристанища. Тъй като в момента пристанище Солун може да се казва, че изяжда хляба изцяло на пристанище Бургас и Варна. Ако ние направим тези пристанища да имат огромни безмитни зони, тогава може би търговията и обмена, както и транзитното преминаване на стоки през България ще се увеличи, което е много важно за българската икономика. Другата ни основна идеология във връзка с икономиката и българското стопанство е свързана с това да се развиват високите технологии в България. Тъй като ние имаме кадрите, знаете, че за развитието на високите технологии не са нужни особено големи като количество суровини, а основното нещо, което е необходимо, са високо квалифицирани кадри.
България притежава такива високо квалифицирани кадри, тъй като техническото ни образование, висшето техническо образование на изключително високо ниво и ние в момента изнасяме на безценица нашите мозъци, които работят за чужди фирми и в чужди марки. Вместо България да развива в държавата си собствено производство и създаване на собствени марки. Защо Чехия може да произвежда автомобили, може да произвежда всякакви високи технологии, а България не може? С какво природните ресурси на Чешка република са повече, отколкото на България? Аз мога да гарантирам, че като високо квалифицирани технически кадри, преди България притежава повече високо квалифицирани и на по-високо ниво квалифицирани технически кадри, които могат да съживят икономиката и да създадат нови марки в България, които би напълнило хазната с плащането на данъци. Освен това, много е важно да бъде въведен прогресивен данък, тъй като в момента наблюдаваме явлението, че бедния българин плаща еднаква ставка на данъците, както и мултинационалните компании, които са развили филиали в България. Така че ние сме за прогресивен данък, за данъчни облекчения за минимални доходи. Освен това, знаем, че най-големите компании не си плащат данъците, защото плащат директно в хазните на партиите, които после се използват по изборите. Да се фалшифицира вота, да се подкупват длъжностните лица в част от избирателните комисии, да се произвеждат фалшиви бюлетини, както знаем в случая в Костинбург, който в последствие беше покрит. Но ние всички знаем, че тези бюлетини, които са били произведени там, не са случайно произведени, а е трябвало да бъдат използвани по време на изборите. Освен това, купуването на цигански гласове, всички тези неща, във връзка с ромското малцинство, искам да кажа, че ние, нашите идеи не са свързани с дискриминация на ромското малцинство. Но има явления при тях, които трябва да бъдат стопирани и ние ще положим максимално усилия това нещо да се случи. Първото нещо, което трябва да се случи, е да се спре тази практика на децата банкомати. Тоест, за да няма дискриминация, ще трябва да бъде въведен закон, в който да се казва, че всяка дама, която роди под 18 годишна възраст, без да е изключила граждански брак, който, нали, се разрешава от районния съд след навършване на 16 години, ако примерно няма 18 години, само районния съд може да позволи изключването на граждански брак, тя се лишава от социални детски помощи до края на живота си. Това е начинът, по който ние ще елиминираме това явление. Тук няма дискриминация, защото ние няма да кажем, че на ромите няма да плащаме детски. Ние ще кажем, че няма да плащаме детски на жени, които са родили под 18 годишна възраст, без да са сключили граждански брак. Мисля, че това е максимално доброто решение. Другото нещо, което е свързано с ромското малцинство, е, че ще въведем политика помощи срещу работа. Тоест, за всеки ром ще бъде осигурена работа в селското стопанство. Разбира се, ако ромите са високо квалифицирани, ако са образовани, разбира се, те могат да се намерят по-добра работа, никой няма да ги задължава и да ги вързва да работят в селското стопанство. Но безработните роми, на всички тях ще бъде осигурена работа в селското стопанство и който не работи, няма да яде. Прокуратурата ще започне да си върши работата и ще повдига обвинение по члена наказателния кодекс. Сега съм забравил точно номера на члена, но в него се гласи, че който не упражнява обществено полезен труд, без да учи, без да има извинителна причина за това над една година, е наказателно отговорен и следва да си търпи своето наказателна отговорност. Тези неща ще
вкарат ромите в производството и ще спрат да бъдат лентяи и тяхното търтейство няма повече да живеят на гърба на обществото. За тях също ще бъде по-добре, защото хората по този начин ще ги уважават повече, защото те ще дават своя принос за развитието на страната. Тогава може би българите няма да са толкова лошо настроени спрямо тях, ако те работят, ако те си плащат данъците, плащат си тока, разбира се, ние ще им осигурим достойни условия на труд, както и на всички българи, разбира се, като те ще работят и ще получават едно необидно възнаграждение, което ще им даде възможност да изхранват едно нормално семейство, разбира се, не семейство от 30 деца. Затова ние ще им дадем тази възможност и ще прекъснем тази практика на децата банкомати. Както ви казах, с закон, който ще забрани да се дават детски помощи на жени, които са родили децата си преди 18 годишна възраст, без да се сключи граждански брак. А граждански брак преди под 18 годишна възраст може да се сключи само ако са навършили 16 годишна възраст и е дадено специално разрешение от председателя, от районния съд. Не от председателя, от районния съд. Такъв е закона и смятаме да се оползотворя. В съдебната система смятаме да има два варианта, които трябва да бъдат приложени. За нас най-големият длъжник на съдебната система и тези, които най-много показват, че съдебната система е неработеща, е субординираната прокуратура, която е подчинена изцяло на главния прокурор. А над главния прокурор вече е Господ. Ние няма да допуснем в нашата прокуратура да има такъв главен прокурор, който да има такава власт. Искаме прокуратурата да стане независима по същия начин, както е съда. Тоест, всеки прокурор да е независим, да е независим от горестоящия прокурор, както и от председателя на прокуратурата. Актовите на прокурорите ще се проверяват единствено пред съда. Няма горестоящия прокурор няма да има право да отменя актове на долустоящия прокурор. Тоест, всеки прокурор ще стане независим. А главният прокурор ще има функцията на председателя на ВК, както е председателя на ВКС, т.е. ще има само организационни функции и няма да има възможността да се меси в работата на прокурорите по конкретни дела, както е по-настоящем. Нито ще може да отменя актове, нито ще може да извършва дисциплинарни производства. Единственото нещо, което ще прави е да се участието му във връзка с приемането, предлагането за приемане на тълквателни решения, тълквателни постановления, изравняване на практиката на прокуратурите и подаване на инструкции, които няма да бъдат с силата на закон, но ще имат само организационни разпоредби. Така прокуратурата ще стане истински независима и ще бъде отделена от съдебната система, като ще има отделна система, която ще се казва прокуратурата и ще е отделна власт от съда. Тоест прокуратурата и съда ще бъдат пълно отделни. Следствието ще се влезе в изпълнителната власт и няма да бъдат назначавани началниците, имам предвид, от главния прокурор. Затова това е, което като цяло исках да кажа като политически неща, които трябва да бъдат извършени в момента, които трябва да принудим нашите избранници да ги извършат, защото иначе няма нищо да се случи в България. Освен това, трябва в България да бъдат създадени истински синдикални организации, които да защитават правата на работниците, защото знаете какво се случва в България, че рядко се плащат заплати. Особено тук по морето. Тук в община Бургас ГЕРБ е абсолютен монополист
и гони всички инвеститори от Бургас с исканията си на някакви милиони за рушвети. И единствено фирми близки до ГЕРБ и до господин Бойко Борисов им е позволено да оперират в община Бургас. По този начин тази монопол поддържа заплатите в община Бургас изключително ниски, нереално ниски за положението на града ни, за местоположението, за това, че сме пристанище, за това, че от тук преминава огромен стокооборот. Както знаете, в Пловдив, в София, заплатите са 4-5 пъти по-високи, отколкото в Бургас. Затова Бургас се изпразва всяка зима от към хора. Защото няма как да се развиват тук в Бургас. ГЕРБ са монополисти и поддържат умишлено и изкуствено заплатите ниски. Най-добрият град в България, което е една бутафорна класация, една фалшива титла, е всъщност градът с едни от най-низките заплати в България. Затова не вярвайте на фалшиви класации, направени от казионни медии, от социолози, подвластни на властта, назначени от държавна сигурност, на които не може да си има вяра въобще. С това смятам да завърша и отново ще натъртя за това, което започна. Братя и сестри, не се делете. Не вярвайте на партиите. Не се карайте заради партии, защото те не са това, което те тиражират, че са. Те са БКП и държавна сигурност. Няма патриоти, няма демократи, няма социалисти, няма социал-демократи, няма ДПС-та и така нататък. Всичките са БКП и държавна сигурност. Няма абсолютно никаква разлика между тях. Така че за да се карате заради тях е глупаво, защото те помежду си не се карат. Те имат общи началници, общи кукловоди, които им дърпат конците и им казват какво да правят. И ги сменят, ги заменят периодично, но всъщност те не изтърват властта в нито един момент, защото те реално са кукловоди на всичките. Те са техни рожби. И освен това, когато видите, че някой човек се бори за вашите идеали, подкрепете го. Не дейте да заставате един срещу друг, защото когато помежду си се караме, обиждаме, клеветим, това кара нашите тирани да се радват, да вдигат тостове и да са спокойни за тяхното бъдеще, защото няма кой да ги бутне. А ако ние не сме обединени, наистина няма кой да има кой да ги бутне. Днес, вчера са онзи ден са арестували момичето в село Шарково и никой не е взел отношение. А тези, които бяха там, започнаха да пишат против момичето. И едва ли не тя е виновна, защото тя е проявила по-голяма смелост от тях. Каква била, що била, изкараха и памперсичи, като е била бебе. Извинявайте, хора, но защо не изкарахте нещата преди да направи нещо добро? В случая, нейната постъпка заслужава уважение. Може всичко да е било, може и да наистина да не е цвети за мирисане, може и да е, може и да лъжат, но мен това не ме интересува. В случая, тя е направила нещо, което е достойно за уважение и което трябваше да бъде уважено, а не да бъде нападната. Какво излиза? Че всеки, когато утре тръгне и прояви по-голяма смелост от останалите, другите от завист, вместо да го подкрепят, те ще застанат срещу него и това ще накара да нашите пробители да се чувстват спокойни. А може би тези, които ходят там и се обръщат срещу тези, са всъщност хора на пробителите. Са направени, за да пилеят енергията на народа, за да вкарват хората в събития и действия, които няма да постигнат никакъв ефект и които са доказано неефективни. Но когато им заговорих за гражданско непочинение, всички се дръпнаха. Защо се дръпнаха? Защото нямат така заповед от държавна силност. Това е, братя и сестри, които исках да ви кажа. Ще продължаваме борбата по всички направления, по всички фронтове и няма да се откажем, докато не победим.
Това е емблемата на Европейския щит, това е нашата организация, която представлява обединението на патриотичните организации в Европа. Вече членуват 25 организации от цяла Европа, от Германия, от Швеция, от Чешка република, с Полша, Словакия, Унгария, Италия, Франция, Швейцария, Испания и Великобритания. Затова, българи, Европа се обединява срещу геноцида, да се обединим и ние, за да можем да сме силни, защото нашите поробители са не само тези, които са на власт в България. Те са пионки на тези, които мачкат цяла Европа. Затова ние заедно трябва да си подадем ръце, да се хванем за ръце и да вървим напред. А не да се обръщаме един срещу друг и да се клеветим и да се обиждаме. Трябва да се борим рамо до рамо, а не един срещу друг. Когато някой се обърне срещу някой, който прави това, което правят, което трябва да направят всички, тези хора са предатели. Тези хора са хора на властта, направени за да разединяват обединението, за да дискредитират каузата и най-вече, за да накарат нашите тирани да се чувстват спокойни. Да се чувстват спокойни и необезпокоявани на креслото, като замразени, никой нищо не може да я направи. Да живее България и смърт за предателите. И не се обръщайте един срещу друг. Никога не се обръщайте един срещу друг. Защото има достатъчно хора, които са срещу нас. Ние трябва да сме с лице към тях, а не обърнати лице към с лице един към друг. И да се плюем един друг. Ние трябва да се обърнем с лице към тях и заедно да им поискаме сметка, защото иначе сме безпомощни. Ако се задълбаваме в дребни дразги, житейски егоизъм или всякакви други човешки недостатъци или човешки чувства, които в момента трябва да бъдат загърбени, защото нашата кауза е по-висша от това, кой е повече, кой трябва да го гледат, защо била поела инициативата, защо била арестована, ми да бяхте поели инициативата ви. Обаче явно вие не сте достатъчно мъже, затова една жена беше най-големия мъж сред вас. И ви показа, че не сте абсолютно никакви мъже. Защото аз ако бях там, нямаше да стоя и да гледам. А освен това, тези, които снимаха, аз ги чух как казват и успокояват. Единствената, която искаше да се намеси, беше друга жена, а и този зад кадъра и каза спокойно. Значи, това са мъжете. Вие не сте никакви мъже. Ако сте мъже, парите мъже. А не интриганти, комплексари и злобари. Защото е грозно това нещо. Това събаря каузата и я събаря под морското равнище. А те, нашите поробители, това искат. Ние да се караме помежду си, за да могат те да са спокойно на техните кресла, като замразени. Да живее България и смърт за предателите. Ние нашите идеи ще ги оползотворим. Дано да съм повече време жив.